Какво твоята профилна снимка говори за теб? Селфи. Ти си нормален човек. Селфи с филтър. Ти си доста осъзнат човек. Също си 5 или по-малко от скалата 1 до 10. Нищо. Твърде си мързелив да си сложиш снимка. Или твърде стар да разбереш как. Буква. Ти току-що си направи Google профил. Селфи със странен филтър. Ти си баба, която ползва Фейсбук. Паек. Ти обичаш да плашиш хората. Косъм. Ти обичаш да дразниш хората. Аниме момче. Ти си момиче. Аниме момиче. Ти си момче. Аниме момиче с филтър. Добре, ти може би си момиче. Аниме двойка. Ти си на 12. Селфи на друг човек. Обичаш да се представяш за някой друг и да разваляш на хората живота. Мим. Ти си мислиш, че си забавен. Но реално не си. Съвпадащи профилни снимки. Ти си във връзка с някой, който никога няма да срещнеш наживо. Храна. Ти си гладен. Историческа фигура. Ти си учител. Или просто тролиш, като се представяш за такава. Рисунка. Искаш да си успешен художник. Роблокс аватар. Ти всъщност нямаш никакви робъкси. Майнкрафт аватар. Ти се опитваш да станеш Майнкрафт и ютубер. Също си на 9. Героят ти в Брал Старс. Мислиш, че всеки е длъжен да знае кой ти е любимия герой в Брал Старс. На никой не му пука. Черно. Нещо гадно се е случило в живота ти. Или просто преминаваш през някаква драма. Знаме. Ти постоянно спориш с хора за историята на страната ти. Профилната ти снимка с коледна шапка. Ти празнуваш Коледа. Или просто те мързи да я смениш. Фортнайт. Ти си слаб на Фортнайт. Също си на 11. Космоса. Предпочиташ да покажеш космоса вместо лицето ти. Кола. Искаш да си това, което нямаш. Или пък обичаш да показваш колата си на всички. Някой известен. 99% ти си фен. И един това наистина си ти. Лого. Твоята най-голяма цел е да ни накараш да купим продукта ти. Лого, което никой не знае. Ти си нов бизнес, който вече фалира. Грим. Ти си страница за красота. И е пълно с вас. Косплей селфи. Ти имаш доста симпове. И сигурно симпваш за други косплеери също. Някакъв герой от игра. Ти обичаш този герой или искаш да си този герой. Но не си. Домашният ти любимец. Ти обичаш домашният си любимец. Пистолет. Мислиш си, че си генгста. Ти като малък. Искаш да покажеш как изглеждаш, без да показваш как изглеждаш. Ти във връзка. Вие най-вероятно ще скъсате. Ти гледаш в далечината. Ти не харесваш селфита. Пари. Ти знаеш какво точно искаш.